По същия начин казвам, забравих се мисълта, ние трябва да се стремим да излезем от това, как да кажа, ограничено мислене или законническо, пресметливо мислене. Аз го направих, каквото направих, това съм направил, прекопал съм лозото, не ме занимава. Повече да имаме отношение, когато учиме да вършим това добро или решаваме да бъдем съработници с Бога и да заемем на някой нещо, да не го правим само с изчисление, че неминуемо ние ще получим нещо. Казвам, че това не е много добър мотив, но той работи и много хора го правят. По същия начин може да бъде проповядвано и благовестието дори от партизанство, както казва Павел. Някой проповядва в този район, дето аз не успях да еда, защото тук му заключиха в затвора и той ме е спрявил, тя там да проповядва и само да ми покаже, че той ме е спреварил. Но така или иначе, ако той проповядва правилното нещо и хората бъдат докоснати от Святия Дух, там ще има молитва на покаяние, ще има хора, които са новородят, ще изповядат греховете си и ще влязат в Царството на Бога. Има различни мотиви в проповядване на благовестието, съревнования, конкуренция, завист, показност и разни такива неща. Отчитане на някаква дейност за някаква организация и така нататък. По същия начин имаме различни мотиви, когато ние правим добри дела, т.е. давам милостиня, тя може да бъде, защото съжаляваш човека, защото ти прилича на еди си кой и ти си спомняш, че тогава си постъпил зле и по този начин да го наваксаш. Правиш го, защото някой те забележи пред очите на того, но го да бъдеш похвален. Правиш го, защото смяташ, че на Бог ще му хареса и така нататък. Да, доброто дело е направено, но мотивът според мен трябва да е също толкова добър. Тоест опитвам се да ви кажа, че да не мислим като слуги, които просто отиват и го правят, защото Господ ми казал, но да мислим като негови приятели, да имаме правилната мотивация. Не забравяйте, че Библията пише, че който пои, сам ще бъде напоен. С това аз ви говоря за физическо подпомагане и говоря за физически благословения, материално. Обаче ако аз се моля за тая жена или за оня, другия, третия, в момент на тяхната трудност, аз посявам и духовна работа в това. Тоест, това означава, че ако аз се моля за хората в нуждата им, помагам им физически, защото само да се молиш, без да помогнеш физически, Господ да благослови той, но и пак в Библията ти е написано, пак от той Иоанн, че не трябва да помагаш само с език и с приказки, но на дела и в действителност. И ако някой брат и апостол Яков го каже, че закъсал, няма кой да иде да пи, кой да облече, къде при нощта, къде да се окъпи, ти му кажеш, иди си с мир, Господ да те благослови. Това не е, нали, редно. Трябва да се действа. Тая любов е празна. Това е вяра без дела, знаете, че е мъртва. Аз много вярвам, ама нищо не направих. Та, когато ние поим някого, водата извира през нас и ние сами ще бъдем напоени. Или когато аз поя във време, когато аз имам вода и ти давам на тебе, когато ти нямаш, когато аз пък нямам вода, ще намеря някой друг, който да ме даде. Тоест, каквото сееш, това ще пожениш, казал народа, и на каквото си постелиш, на това ще легнеш. По същия начин е с Бога. Ако аз инвестирам в някои духовни неща, молитва, ходотайство, съветване, аз ще получа достъп до хора и кръгови, които са над моето ниво. Някои, които са още по-близки приятели с Бога, още по във вътрешния кръг, които има достъп до по-големите му планове и тайни. И те ще ми кажат, Станимира, виж, това е тъй, това е тъй. И на мен ще ми се открехне. Простия селски мозък ще разбира много неща. С две думи, всичко, което ние правим в името на Бога за нашите ближни, не остава незабелязано пред Него. И ако ние го правим с правилните мотиви, което е идеалният вариант, да не го правим за корисни цели, да не го правим от партизанство, разделение, зацепление, завести, съревнования и тънки сметки, аз ще дам, за да получа, аз ще посея и ще пожена, защото действително ще посееш и ще пожениш, но с тая мотивация спокойно можеш това, което го пожениш, да го издивиш в страстите си. Той може и нищо да не получиш, защото, пак ви казвам, не можеш да правиш с Бога такъв бизнес, т.е. да го метнеш ти него на върбата. Но ако имаш що годе някаква свясна
мотивация да извършиш добро дело, неминуемо той ще ти го върне, защото ти си му заел. И който пои сам, съответно ще бъде напоен, когато аз инвестирам в това, оня, другия, третия. Духовна грижа, подпомагане, молитва, защита, изгонване на демони, молене за болни, всички тия неща, които вървят с Евангелието, посрещане на всякакви видове душевни, физически, духовни нужди. Когато аз изпадна в злия ден, защото такива зли дни има, веднага се намерят хора, които Бог ще ги подбуди, тя да се молят за мен. Аз имам тук един вътрешен кръг от хора, обикновено се старая да бъда самодостатъчен. Обаче има дни и периоди, когато не съм самодостатъчен, когато февруари месец и кога боледох от нещо като COVID или какво беше там, защото теста ми излезе негативен и имах треска, имах краката ми мръзнаха и костите ми боляха и се обаях на 3-4 човека сутринта на обяд и след обяд вече се бяха молили, получих подобрение. За думи, що аз трябва със всичко да се боря сам, нали? Като сме заедно, като самата грижа за ближния, той, оня, другия, третия, ние сме заедно. Трябва да се обичаме, заедно да си помагаме, заедно да варим любовта, ближните, взаимопомощта, просто ние заедно, помагайки си, варим към Божието царство. И тия хора се помолиха, съответно, пред Бога чисто искрено, аз регистрирах веднага подобрение. Веднага. Не, че сам не съм се молил, ама, не знаеш, като си болен и речеш да се молиш, не става, обикновено трябва да повикаш църковните презвитери да те помажат с масло и да се помолят за тебе, и ако има и грехове си направил, да ти се простят, когато ти правят ходотайствена молитва за тебе, и молитвата, която е с вяра, има изповед на грехове, ще ти привдигне страдалеца. Вижи, баба, месо си бил грешен, кой да тафана, и как не това тяпа, как не това тяпа, аз лично да бях проклял да тафани, кой да тафани, че ми мръзна от тебе. Мръзна и фаната, ама и как не можа да ликвидира, и ти имаш тия хора да се молят за тебе. Кажи ми, кои са тия язъка, да се молят за мен и така. Молят ли за пари, за финансова ситуация, за така, нещо тук, пари, нещо да така, да изкарам, шака мака, шака мака. Така. Резултата от това да бъдем Божии приятели не е самоцелен. Ей, те, ние сме приятели на Бога. Той ви казва, не вие избрахте мене, аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да пренасете плод и плодът ви да бъде траен. Така каквото и да поискате от Отца в Мое име да ви даде. Тоест, Той ни избира като слуги, последствие не дава привилегията да бъдем приятели, ако ние сме били достатъчно покорни, достатъчно загрижени по начина, по който Той е загрижен за ближните и за Неговите планове. И Той ни изявява това, което върши като Господар, което е чул от Своя Отец. Той ни избира и ни праща за света да даваме плод. И когато плодът ни бъде траен, ние прославяме Неговия Отец, който е небесата. Когато хората, гледайки нашите добри дела, те прославят Бога. Особено ако нямат какво да ни дадат, това е най-голямата награда, защото ако имат какво да ни дадат в замяна, да ни се отплатят, общо взето смисъл равновесили на човешко ниво, така сме получили възмездие, но като няма какво да ни дадат, те се молят на Бога и благодарят от нищетата си, и това е най-ценното, най-ценната благодарност, която вече има награди в вечността, не само тук. Така. Време за молитва. Молим се, Господи, Отче Святи на нашия Господ Исус Христос, молим се според Твоето Слово да излезем от мисленето, от стереотипа на слуги, на червя и нищожни. Ние сме само и тук, ние сме посетили на църква. Да ни помогнеш да се подравним с Твоето Слово, и бидейки покорни в заповеди, които си дал, да се класираме да бъдем приятели на Твоя Син, та Той да ни изяви всичко, което е чул от Тебе, за да можеш Ти да благоволяваш в нас, Господи. И каквото и да поискаме от Тебе в Негово име, Ти да ни дадеш, да може тая нашата любов, която я имаме, да не бъде теоретична, да бъде практична, знаеки да знаем, че ще имаме ущърб, ще имаме ущърб, и че дори може да се наложи да заемаме на Тебе някакви неща. Според Твоето Слово е писано, че когато ние на някого нещо заемаме, ние не трябва да очакваме Той
да ни го върне. Тоест ние заемаме без да очакваме да ни се върне. Защото ако заемаме и очакваме да ни се върне, ние с нищо не се различаваме от нормалните хора в този свят, които в Евангелието го пише това. Зле думи да имаме правилна мотивация, когато ни заемаме, когато ни помагаме, да ни изискваме обратно, да ни очакваме. Просто знаем, че това е забравена страница, ние сме го дали, то се е откъснало от сърцето, но ние не съжаляваме след това, аз можеше да го продам, да го не продам. Помогни ни да минем в това високо ниво, да бъдем твои приятели. Тоест ти да ни наречеш твои приятели. Защото ние тебе колко пъти сме те наречили, че си наш приятел, че живееш сърцата ни, но като се погледнат делата ни, спрямо ближните това, колко егоизъм сме проявили, колко себичност, какви мърморенки, какви скръндливости и така нататък. Съмнявам се, Господи, че ти би се зарадвал да кажеш, ето те са тук достойни мои приятели, или би застанал и посочил, както си посочил в Стария Завет на Йов или на Данаил или на други праведници. Ето, той е мой човек, той е мой приятел, той е мой приятел. Има в Стария Завет, знам, спомням си, такива, които ти наричаш твои приятели. Явно затова си ги наричал, защото не са се отклоняли от твоите заповеди и това, което си им дал като откровение, са го изпълнявали съвестно. Не механично, религиозно, дословно, но те са го изпълнявали съвестно. Имали са сърце, което не е очаквало да вземе назад, не е правило корисни цели. Сърце, което е било човеколюбиво и любовилно, което е било в хармония с твоето сърце, защото има още друго място в писанието, което трябва да вземем като заповед при сърце, не като някаква препоръка, да бъдем съвършени, както е съвършен и нашия небесен Отец на небесата, който дава слънцето, дъжда, благата си на праведните и на неправедните. По същия начин ние трябва да се отнасяме. Когато обичаме неприятелите си, когато даваме на това, което в нужда е, всички тези неща. На мен това ми е ясно, но аз искам от тебе помощ и мъдрост как да го приложа в ежедневния си живот, за да може като дойде време да вляза в царството, ако се класирам за царството, да не бъде вярата ми на празна, т.е. да имам някакви дела да се градя върху основата, върху Исус Христос, в който вярвам, и да наградя дела, които да прославят тебе и твоето царство. Да може хората като гледат в мене, да не виждат недостатъците ми, избухливостта ми, чепатостта ми, всички тези неща, които имам като човек, но да виждат тебе, да виждат твой образ, да виждат твоята любов практически показана в тая загриженост, в този благия дух, който трябва да имаме. Кроткото, смиреното сърце. Молихме се в името на Исус Христос да ни благословиш чрез твоето слово и да извършиш промените дълбоко в сърцата на всичко, което е противно, всичко, което ти ни си насадил, да го изкорениш, и от този ден нататък ние да постъпваме по нов начин, виждайки нещата по нов начин и в ново ниво на мислене и оттам и в действие. Защото ние искаме да бъдем твои приятели и да вършим това, което ти си ни заповядал. Знаем, че ти си ни избрал не безцелно, не самоцелно, но да излезем в света и да имаме плод, който тебе ще прослави. От там нататък, когато ние сме покорни, когато ние пазим твоите заповеди, ние прибъдваме в твоята любов, имаме твоята радост пълна в нас, обичаме се един друг практически, даваме живота си за приятелите си, имаме достъп до тайни, които слугите нямат, защото слугите имат ограничена отговорност, съзнателно съзнаваме, че ще носим голяма отговорност за тези неща. И по този начин, когато ние поискаме нещо, от тебе ти ще ни го дадеш. Тоест гаранцията, че каквото и да поискаме, бъдейки подравнени с твоето слово, ти ще ни го дадеш, защото ще знаеш, че ние няма да го разпелем с ласти, защото знаеш, че ние ще го потребим за твоя слава, по правилния начин, с правилната мотивация, и ние ще слушаме на път света, който ще дадеш чрез Святия Дух. Амин.